Здравейте хора, в днешния епизод ще играем Brawl Stars. Както може да се абонирате с каманката, да лайкнете това видео и нека да започваме. Това е новия апдейт. Абе. Чакайте бе. Оня герой новия пуснат ли е? Първо. Май е пуснат бе, я. След 2 дни. Хора, след 2 дни ще пусна пак видео. Само да ви кажа, след 2 дни и очаквайте новото видео на Brawl Stars. Ето е. Да, и трябва да го очаквате. Новото видео ще е след 2 дни. На Brawl Stars. А утре сигурно ще има на друга игра. На една друга игра. Хорър. Или днес или утре ще я снимаме. Днеска ще снимам на Brawl Stars. Да видим, нали, можем да вземем това. Защото много искам вече да взема ето този. Ето този, вижте. Ето е много, ако искам. Иначе не е най-много искам, а искам тоя. И, аре да започваме, бе. Айде, ду. Какво ми ду, бе? Соло. Ще играем соло, хора. Аз викам ду. Ама няма да е ду, бе. Не на ду, аз на ду съм много слаб. Игра с такви слабаци. Днеска се изнервих в Fortnite. Победих, бе. Но не успях да снимам. Уоу! Имам ли кил вече? Да, бе, да. Успя ли да ме убиеш? Хопа! Хайде! Спази се! Миса, пази се! Първата игра много ясно не мина добре. Че съм с най-тъпия скин. Ето това с това ще игра. Хора, на 2000 абоната. На 2000 абоната и ще правим раздаване, хора. Ако искате раздаване, 2000 абонати сме готови за раздаване. Ще правим раздаване. Хи-хи-хи-хи-хи. Не, бе. Аз тебе ще те убия ли, бе? Айде, преста! Най-тъпи герой, бабате! Знам, нали ще победа една игра поне. Но не искам да си губа купите много ясно. Ама те са прота, бе. And free ball. You bro. Ела. Не, че аз не знам най-добрия. Този е най-добрия. Да, поедата. Не, бе! Знаете ли, ще играем със същия герой. Аз така мислям. Чакайте. Аз имам ли кое? Кое? 19-ти е ранг тоя. Да. Всеки степих. Да. Не.
Сега, ако успея... Не, че е много сигурно. Не е много сигурно! Yes, хора! Тая победявам. Не, умирай! Умирай! Ба! Ти! Поне! О, 500! Хора! Може да очаквате след днеска новото видео на Brawl Stars. Какво Brawl Stars, бе? Днеска без това. Мисля да снимам на Fortnite. Айде, умирай. Айде, умирай. Сега умира той. Сега ще си го убия. Не, бе. Умирай, бе. Умирай. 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 Няма как. Пу! Най-тъпата играя, бе. На. Съвсем да играем. Ето и. Вижте. Аз тук ще ги разцепим. Искам много 2000 абоната. Аре, елата вече. Тук. Степих. Да, бате! Лагна ми, бате! Лагна и умрех. О, yes! Хора, нека тази игра сега да я минем и да отидем в моя акаунт, а? Там по-добър. В моя имам някакви. Имам това поне в моя. Поне ако имам някой друг. Ела. Айде, победихме. Хайде, хора. Смазахме ки. Айде, отиваме в моя. Тък е реди. Тъкнахме реди, лате. Ай, тъпто. Вижте. Отиваме ли? Ето. 1000 и няколко купи са. Новия трейлер. Вижте. Така. Ги смачкам, бе. Мачкаме. Мисля, че е тук. Ги бият. Пиу. Аре, бе, умирай. Умирай, бе.
Аре, умирай. Опа! Какво да ви кажа? Ами про. Еми хора, надявам се това видео да ви е харесало. Ако да, абонирайте се с камбаката от мене. Чао!